Това ли е начинът, по който почна всичко при теб? Попадайки на информацията и на продуктите, ми направи много силно впечатление качеството на продуктите и самото място, откъдето идват самите водорасли. Изключително енергийно. Това е Команското езеро, национален резерват в Америка. Вече 20 години ти използваш тези добавки. Какво ти задържа през цялото време? Фирмата използва най-добрите техники, по отношение производството на продуктите. Тази свобода и личен избор да мога аз по някакъв начин да влияе върху здравословното състояние на мене и на моето семейство и моите близки. Няма по-голямо щастие от това да виждаш здрави и усмихнати хора. Вярвам, че в живота няма случайни неща и че понякога едно и също нещо или информация идва при нас по няколко пъти, докато не сме готови да я приемем наистина. Аз самата за първи път чух за тези продукти от преди 25 години. След това живота ми поднесе много срещи с много хора, които ми обясняваха за тях поетапно, но все още не бях готова да ги чуя и да си дам шанс да бъда достатъчно информирана. Към днешна дата, вече около 6-7 години, аз използвам тези продукти и съм много доволна от тях. И днес при мен е човекът, който е един от тези хора и който така беше достатъчно настоятелен, за да ме привлече вниманието и да помисля както за себе си, за моето здраве, така и за здравето на хората, които са около мен. Петьо, благодаря ти, че при тази покана да участваш в разговор с Поли и да разкажеш накратко кой си ти и по какъв начин продуктите влязаха в живота ти. Благодаря, Поли. Казвам се Петър Димитров, инженер-химик съм по образование, работя в частния сектор. Досега ми с Аквасорс още може да се каже преди 30 години, още когато фирмата стъпваше в България. Мога да кажа, че причината Аквасорс да влезе в моя живот бяха постоянни проблеми с здравословното му състояние. Като че ли в един момент аз започнах да търся нещо, което да бъде по-различно, което да ми даде нужната енергия и съответно концентрация, понеже работата ми е свързана с много стрес. И така в един добър ден една се появи в моя живот Аквасорс. Това ли първата ти среща с тях? Да. В смисъл, като човек с тази професия и с такъв тип на мислене, това ли е начинът, по който почна всичко при теб? Да, защото попадайки на информацията и на продуктите, ми направи много силно впечатление, най-вече качеството на продуктите и начина на действие, защото всички продукти на Аквасорс работят на изключително клетъчно ниво. Самото място, откъдето идват самите водорасли, изключително енергийно. Това е Команското езеро, национален резерват в Америка, един от енергийните лъчови на Земята, заедно с Хималаите и тук в България още едно място, така че не само на клетъчно, но на енергийно ниво ефектът е много голям върху организма. Добре, това го знаеш сега, след известно време имаш вече информацията, но в самото начало, кое ти накара да им обърнеш внимание, имаш ли скептицизъм от твоя страна, кое ти спря вниманието върху тях и не те накара да ги подминеш? Ами най-вече никога е нямало смисъл, при мен не е съществувала дилема дали да избера Аквасорс. Най-вече влиянието, което оказаха върху моето състояние
като ефект, нали, защото тогава по нашето време, ставайки, подписвайки здравен, така наречен здравен абонамент, получавахме по една зелена енергия. Аз бях по време на сесия студентска и забелязах, че много лесно премина изпитите с изключително енергия и концентрация, така че първото нещо, което е, освен информацията, която съм получил и нали, ефекта, личния опит, който оказаха продуктите, така че това е най-добрият начин, по който човек да разбере дали работят или не работят продукти. А какво те задържа? Тогава си имал ефект преди толкова години. Кое ти задържа? Кое не ти даде мисълта, че този ефект ще бъде моментен? Вече 20 години ти използваш тези добавки. Какво ти задържа през цялото време? Какво ти дава тази постоянност и примерно желанието да ги ползваш? Първо, това, че фирмата използва най-добрите техники, нали, по отношение производството на продуктите. Второ, тази свобода и личен избор да мога аз по някакъв начин да влияе върху здравословното състояние на мене и на моето семейство и моите близки. Това просто няма по-голямо щастие от това да виждаш здрави, усмихнати хора около теб. Това всъщност, да разберем, че това всъщност е променило начина, по който ти си гледаш на здравето като цяло, на твоето здраве, на това на семейството. Абсолютно. Здравето е най-голямата инвестиция, нали, в бъдещето. Ти не ги използваш само за себе си, тук що каза, че ги даваш и на семейството си. Как реши да ги включиш, примерно, за децата си? Ползват ли ги твоите родители? Да, искам да кажа, че въобще не е... Защото това, извинявай, че те бъркам, защото това е голяма отговорност да поемеш за цялото си семейство здравето и да им предложиш нещо, което смяташ, че е полезно за тях. Да, в смисъл никога не е седял въпроса, нали, кога и къде да ги включвам в семейството. Искам да кажа, че моите деца и двете буквално са израснали с продуктите още от самото развитие в утробата на майка си и в последствие, нали, продължават да ги консумират. Тук въпроса, искам да кажа, че тук идеята е, нали, осъзнати избор и профилактиката. Нали, не да чакаме момента, когато трябва да решаваме някакъв проблем. Въпросът е осъзнати избор и профилактиката, за да може да не стигаме до такива състояния. Това е, да, профилактиката и превенцията са нещата, две неща, които хората доста малко им обръщат внимание. И все пак най-близките ти хора, как реагират на това? Те не събудиха ли в себе си съмнение за това, че продуктите са нещо, което, примерно, няма да ги накарат да се чувстват добре, или това, което им говориш, е просто поредното нещо, което си чул някъде или си прочел? Не, защото те наблюдаваха първо промяната в имунния ми статус и енергийното състояние. Знаеха, нали, по какъв начин постоянно се чувствах и в миналото, в ранните години детски и юношески боледувах, така че те имаха примера и отделно имаха мнението, което можех да споделям, а в последствие се оказа, че моята майка и тъста преминаха през такива, да кажем, онкологични заболявания, където тук вече говорим за осъзнати избори или поемане на лична отговорност, което е много важно. Заедно с добавките да изпитва така едно по-добро състояние. Аз искам да кажа, че реално благодарение на продуктите на Aquasource и съответно правилен хранителен режим, те успяват и до момента да поддържат... Тоест помагат ли са на хранителния режим, с който са си помогнали да се чувстват по-добре? Можем ли да разделим на живота ти на преди и след Aquasource? Може, да. Просто Aquasource е едно голямо семейство и
променя изцяло живота, стига да го пожелаеш. Това ли, можеш ли да обещиш кое е най-ценното, което си научил през всичките тези 20 години? За фирмата, за продуктите, за това как влияят на хората, на самия теб, на хората около теб, искам да кажа, и на самия теб. Най-ценното, което че Aquasource ти дава свободата да правиш каквото пожелаеш, благодарение на вълшебните си продукти. И отделно Aquasource е много голямо семейство. Винаги можеш между да се обадиш и да потърсиш от някаква информация или съвет от приятел, така че просто не се съмняйте. Отделно, друго, което искам да кажа, фирмата постоянно се развива и постоянно на пазара излизат най-нови и по-добри продукти, така че не се колебайте, опитайте. Да, това мога да потвърдя и аз, че ако фирмата не вярва в качество на продукта, който е създал, той просто не го прави. Не се създава продукт, който да имаме и от това, както го имат всички. Въпросът е тук, че се държи на качеството. Ако качеството не отговаря на техната концепция, значи продукта няма да бъде издаден, независимо, че го има и на други места. Много ти благодаря, Петю, за това, че прие поканата ме да участваш, защото понякога хората смятат, че това, което знаем за дадено нещо, е по-добре да го запазим за себе си. Затова искрено ти благодаря, че ти реши да споделиш твоя опит, твоите знания, това какво правиш с продукти си и не го задържа за себе си. Така че, мили хора, които гледате този канал, радвам се, ако съм била полезна поне на един човек.